Само вижте. Лекичко ще заварите да видите за каква красота стана дума. Вижте, вижте. Гледайте каква приказка. Гледайте за каква виелица стана. Банда, здравейте, аз съм Тодор Петров, а вие сте с каналът на Трушан Фишинг и отново днес сме на път за риба, на риболов. Точно така, банда, в момента времето е доста спокойно, супер е, надявам се така да остане цял ден, съответно и да успея да намеря някакви речни рибки с моите болонези. Впускам се в едно ново приключение, тръгвам да обикалям, ще обикалям нови и стари места, предимно стари, ще се надявам. Най-вече по река Янтра и река Русица. Оп, мобифона звъни. Рано са байли, някой иска да пита има ли риба. Ало? Епа, баче Йоско звънна. Кой да звъни толкова рано са байли? Те така ре, да. Чухме се с Йоската и той тръгва към уреченото място. И това е. Малко ще попътуваме и след малко очаквайте включване от някоя част на някоя река. Хайде, банда! Леле, банда, след 30-40 км пътуване има сняг. Както беше хубаво времето, сега има сняг. Е, сняг в смисъл половин пръст само по нивата, но все пак има някакъв сняг, което е мега яко. Не вярвам да има повече, но все е нещичко, вижте. Малко беле е там в далечината. Добре, добре. Продължаваме да пътуваме. Остава още малко към първата точка от нашата риболовна дестинация, която днес сме си избрали. Не вярвам да се намерим рибките от първия път. Отново ще бъде голямо обикаляне. Толкова е лесен речният риболов за всички, които така мислят. Хайде пак да пътуваме. Да, става все по-интересно и по-интересно. Тук вече има пръс и половина сняг. Само вижте. Йоу! Да, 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 да. Днеска може да направим някой снежен риболов. Не вярвам, докато не видя. Да. Но факт е, колкото по-посока Велико Търново отивам, толкова повече сняг има. И то... Добре, добре, продължаваме да караме. Ай! Ей, съсипаха я тъз държава, ей, ко става тук тъз година за трети или четвърти път вали сняг. Гледайте, гледайте сняг, бе. Сняг. Ужас! Супер, между другото, много яко, ма етапа настрани. Много искам да ловя на сняг, не знам първото, което е дали ще се задържи този сняг и второто, което е дали ще има рибки, защото реките, въпреки последните валежи едно друго, са си се още така маловодни, което си е проблем, да. Но пък снега е голяма радост, не само за децата, и за нас големите, или поне част от нас големите, може би риболовците и ловците, които сме ние. Да, в момента съм банда във Велико Търново и след малко отивам към първото местенце, което ще проверяваме. Леле, като спомням на времето какви зими имаш направо за по-така... Малките деца, които наистина не знаят, този сняг е в момента нищо. Но сега на това се радваме. За жалост просто и нашия климат много се измени. Преди имаше снегове по, да не казвам метър, но половин метър отма. Беше голям кеф, когато ние бяхме деца. А сега има 5-6 сантима и е някаква еуфория. Такива са времената.
радвайте се на малките неща, така че всичко трябва да ни прави щастливи в живота. Достатъчно проблеми имаме и достатъчно напрегнат е живота вече. Затова радвайте се на мъничките неща, бъдете добри, правете добро, доброто се връща и определено ще имате по-щастлив живот. Айде банда, още малко остана към реката, стига с мъдрите мисли на Чичо Трошан за някого от вас. Банда, тук не дойдох на първото място. Само вижте, лекичко ще завъртя да видите за каква красота стана дума. Зимна приказка. Няма никой на този участък от реката, която съм си подбрал. Има колко снег има. Чакайте, сега ще тъпнем. Шляп! Епа, 10-15 см. Добре. Ето. Долу горе. Браво. Това е положението. Никакви рибки не скачат, не играят, което не е добре. Но пък е мега яко. Мега уникално. Красота голяма. Варя болнеската. Хвърлих една-две прашки с бял черви. И почвам да изтичам, да видим какво ще стане. Нещата са ясни, но все пак ще поостана още малко, защото самата битка с този сняг е мега яка. Банда, знаех си, че така ще стане небутна. Даже и не скочи, не преигра никаква рибка. Сгъвам багажа и тръгвам някъде на друго място, но предполагам, че там няма да има вече сняг, защото казах за 20-30 км нещата се промениха коренно. Жалко, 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 жалко. Нищо. Айде да решим някакви други рибки. Гледайте, сняг да иска човек. Айде, сгънал съм багажа. Куфара е това, това даже ще го влача, защото тежи много. И тръгвам нататък. Най-се кефя. Където ме питат. Ти като ходиш за риба, нали се почуваш? Да бе. Така почувка си правя в момента. Че... може и да умра от тази нива тук. И само една чанта имам. И скъпа фаигури. Ама направо. От този сняг. Съм готов да се предам. Лягаме тука и на пролеча ме намерите. Ай! И така хора, тък му дойдох на другото място при Бачи Йоско. Ето го и Бачи Йоско. Здравейте, момчета! От храстите. Да, обади се, че е увял някоя друга рибка и реших да дойдох при него. Тук има малко по, да не казвам, даже почти, че няма сняг, но все пак има се още малко снежец. Е останал по бреговете. Не е като по Търново, тази част на река Янтра е доста по-широка и пълноводна в сравнение с по Търново. И да се надявам, че ще успеем да хванем някоя рибка. Айде, сега, забъркал съм и малко храна. Ето я, вътре има и царевички и всякакви други неща. Но основно ще се лови на белият черви, също така ако трябва на сладка царевица и ще подаваме отделно с прашката малко бял черви. Тук имам малко силикончета и други работи и това е като цяло схемата, която продължаваме да прилагаме. Да видим дали ще успеем да хванем поне някоя рибка на този така снежен ден. Айде! Айде и оската бодна първата. Така, кое ме? Дремно кефалче.
Адива. Оп. Ей. Дали като го подканих как веднага зи. Като му кажеш адива. Обаче мръзни ли първия водач? Кефалче. Ето, първото кефалченце. Малко червечета. А така. Бършим ръците. И очакваме следващото кефалче. Я ще обоснех за валя. Бра, аж кол сума. Сега ще откачат рибите. Ще се побъркат да кълват. Ах, че те пропуснах. То малко като сограшцата коса. Сега вали от студ. Да. Кърпеле. Майко, тук ще има разстрел днеска. Усещаш ли оска? Ева така. Нормално е да има и мурнащите на храната да дойдат. Перфектно обоим, гледайте. Десятката. Супер. И така, банда. Най-сетни нещата започнаха да се случват. Сега ще си подам пак малко. Може би две топки от храничката. Регулярно стрелям с прашката бял червей. И нещата се случват. Дребни скобарчета, мурнащите и кефалчета. Но пак има риболов в такова зимно време. Вижте пак. Колко е топло. Айде така ще покажем. Кепа леко се удърви. Само лекичко. Нагоре. Да. И това е. Продължаваме с този страхотен зимен риболов. Айде. Така, ето. Две топчици и ги подаваме. Бой да има. Яко! Ама какво стана с унес Ернесто Бабаджан е там, той то с рибарник нещо. Аба там той капо воеводино ли ковеш? Ти убол кефалче. Аш, то се е трофей. Може бе! За някой черпук погладен. Първата бабанка. Ето. Кесмаци. Чудо, виждате. Манджичка, червейче, рибки. Ух. Ух, на дяда лодка. Дяволи. Мега бой. Мега яко. Вижте какъв хубав снег заваля. Гей. Снежинки. Пар цялчета. Е, това е. Обаче, Йоско, цяла зима чакаме този снег, нали? Избягах от работа. Ага. Който пожелава спокойни плувки. Вижте ли какво става? Мишо, избягах от работа само и само да фана. Ти там стоя в канцеларията. Айде да продължаваме с това зверски зимен риболов. Вижте. Гейте, каква приказка.
уникални парцали се сипят хора. Вижте за какво стана дума. Просто времето е чудесно. Йоската почти не го виждам. Може и да го затрупа до вечера. Да, супер зимното време, направо рибола е разбиващ, просто такива моменти са едно на не знам колко хиляди, особено като не вали сняг. Затова не е за всеки определено, но е мега яко и рибките кълват много добре. Който храни, разбира се, гледам колегите ни хранят много, много и отново. Как да стане? Не мога да стане, няма манджа, няма риби. Гледайте за каква виелица стана. Пълна съм чадърчето, обаче че ще ме затрупа тук. И те така. Продължаваме с този зимнорибов. Вижте ми масичката. Чудо. Чудо. Мега яко. Ай. Цял ден вали сняг, което е супер яко, но приключваме го този риболов, защото понамокрихме се, пръстите ни поизмръзнаха
И мисля, че хвалям двойно рибки, няма смисъл просто от повече баничка. Да, времето е перфектно, просто с този сняг е уникално. Надявам се на вас да ви е харесал тази снежна картинка, защото тази година много малко сняг имаме като цяло. Понасладихме му се, варим сега рибките и ги освобождаваме. Така, ето ги рибчите отново. Двамата с бачи Йовко какво направихме. Живаренчета. Общо взето. Ти, майстър е доволно ли? На двама човека, не на пет човека. Как? Двама. Живота е на двама човека, не на пет човека. Не си минал да обираш живарниците? Не. Хората, ли? Не. Видеш ти ли? Добре, айде да отидем сега да ги пускаме. Ей, готова чека работа.